На 21 юни, след 21 години състезателна кариера, Силвия Митева, най-добрата гимнастичка на страната ни през последните години, се раздели с своите почитатели. За бенефиса си тя избра родния си град Русе, където е направила първите си стъпки върху килима с помощта на родителите й. Повече за това събитие и за емоциите на Силвия Митева, свързани с този превратен за живота и момент, в следващия репортаж. Силата на любовта. Това мото избра за бенефиса си златното момиче на българската художествена гимнастика Силвия Митева. Много препятствия преодоля тя през своята кариера. Дълго трябваше да се доказва. Повече пред Родната федерация, отколкото пред чуждите специалисти. Много сълзи изтри, но и много радост донесе през тези 21 години. И както самата тя признава, до нея, с любов, винаги са били нейните родители Силвия и Димитър Митеви. Подкрепена от своите близки и приятели, тя раздаде много любов и озари с усмивката си многобройните си почитатели. След 7 години прекъсване, през 2009 година в Мие, Япония, България отново спечели медал от световно първенство по художествена гимнастика. С изпълнението си на лента Силвия Митева направи пробив в хегемонията на рускините, като завоюва бронзово отличие. Това беше поредният медал за грацията от Русе, последван от още десетки призови класирания от световни и европейски първенства, олимпиада, световни купи. Последното излизане на килима в Берлин на турнира от серията Гран При и донесе 4 медала, единият от които златен на лента. Да спра да се състезавам за мен беше трудно решение, призна пред БНТ2 Силвия Митева. Дълго време е прехвърляла за и против, но днес смята, че това е било правилна постъпка. На върха в кариерата си да се раздели със спорта, но не съвсем. В момента се чувствам изключително щастлива, защото въпреки, че много съм обичала да се състезавам, това е изключително голяма отговорност и напрежение в продължение на много години целогодишно. И сега, след като се откъснах от състезанията, се чувствам малко като затворник на свобода. И така доста се освободих и се чувствам много по-щастлива. Още повече, че продължавам да съм свързана с художествената гимнастика. Като треньор пътувам до най-различни държави по целия свят. Отделно играя на демонстративни изпълнения, което е много хубаво, защото хем продължавам да играя, хем вече го няма напрежението. Бенефисът на Силвия Митева започна с минута мълчание в памет на жертвите на наводненията. На финалния спектакъл на своята кариера примата на българската художествена гимнастика покани много свои приятели. Да й пожелаят успешен път, тук се събраха състезатели от много сродни спортове. Художествена и естетическа гимнастика, спортна гимнастика, акробатика, танцова формация «Мираж». Да поздравят Силвия Митева, на килима излязоха и възпитаниците на Акро, клубът, от който тръгна бляскавата кариера на русенската гимнастичка. Тя със съжаление призна, че остава все по-малко време да се връща в тренировъчната зала в комплекс Ялта, но сърцето й винаги ще остане в нея. В Акро общо взето ангажиментите са с това, когато мога да се прибирам или с каквото мога да им помагам постоянно. Естествено, винаги се поддържам връзките с тях. Всъщност, през последните 6 месеца, през които не се състезава, Силвия Митева нито за миг не се е отделила от гимнастиката. През това време е работила като треньорка в САЩ, Португалия, Испания, Италия. Програмата й до края на годината е запълнена, но това като че ли не й тежи. Навсякъде получавам огромно уважение за това, което съм постигнала и наистина хората много ме ценят и особено след като съм си свършила някъде работата добре, общото на повечето места са доволни и ме канят за следващата година или примерно за следващия месец отново и отново. И когато видиш очите на децата да светват от щастие, когато нещо им се е получило, е наистина много красиво и приятно. Навсякъде давам хиляди автографи и снимки. Краткосрочните планове за реализация на Силвия Митева на този етап са свързани преди всичко с ангажименти в чужбина. Но тя вярва, че с времето това ще се промени и ще започне да работи и тук, в България. Надява се и да има повече време за почивка заедно с любимия Илия. Бих казала, че постигнах повече, отколкото съм очаквала в спорта. Реализирах се наистина достатъчно добре. Имам възможност да работя макар и в чужбина, нещо, което наистина съм искала. Имам прекрасен мъж, имам дом, ожених се. Общо взето единственото, което ме оставя да имам дете.
С изпълненията си Силвия Митева за пореден път развълнува публиката. Получи много цветя и аплодисменти. На раздяла в очите й пробляснаха сълзи. Но те бяха не само на тъга, а и на радост. За признанието и за любовта, която е получила и раздала.